Здравейте, казвам се архитект Марин Велчев и съм председател на регионална колегия Варна към Камарата на архитектите в България. Пътя на студента по архитектура до неговата реализация е доста дълъг и труден процес. Поради причината, че е избрал една нелека професия, която е изпълнена с много безсънни нощи, четене и проекти, които той трябва непрекъснато да, освен да реализира, а и да защитава. Изпита, който ще помня цял живот е точно именно изпита, в който се дипломирах. Когато бях пред Държавната изпитна комисия и ми задаваха въпроси относно моя дипломен проект, който бях направил с невероятно желание и голям хъс с моя професор Сиврев, който за съжаление вече не е между нас, но самия контакт с него през целия период на изработка на дипломната ми защита, дипломната ми работа, това е незабравимия момент в моя професионален път. Дипломирах се по индустриални и промишлени сгради, правих промишлено предприятие, обувна фабрика на фирмата Adidas. Смея да кажа, че проектът ми беше оценен високо с оценка 5,50. После почнахме професионално развитие, основахме с моя брат-близнак, който също е архитект, наша фирма, която се развиваме и до момента. И с течение на обстоятелствата, след 12 години станах и председател на регионалната колегия към Камарата на архитектите в град Варна, като това за мен е огромна чест. Аз съм първия възпитаник на Варненски свободен университет, който е председател на регионална колегия в цяла България, съответно и член на управителния съвет на Камарата на архитектите в България. Архитект е призвание, архитект си за цял живот и всъщност това е една професия, която изпитваш гордост от това да се наречеш архитект.